Няма отбивка посока Варна Девня, средния път, която да не е осеяна с бокуци. Къде? Тук е отбивката, тя се вижда и са края. Това е пътя средния, който е Варна Девня. 200 метра дали има. Целият път е осеян с такива малки купчинки и ето бум! Голяма купчинка. Тук някой си е фърлял винени, джибри са това. Джибри, ако не знае някой, това са гроздито са мачка, става на джибри, прави са вино и после са прави ракия. И сега не знам какво е това. Ракия ли са правили, вино ли са правили, но нещо са правили. И тук не знам какво са това. Каптажи ли са, някакви вода ли има долу. Но букука е уникално. И това е един същ букук, който е фърлен с камион. Това не е да дойде някой частник, човек, който си го е хвърлял с ремаркето. Ами това е цял камион с еднакъв букук, който е сипан.